Това е Радио Хеликон. В 13-та стая днес е Георги Димитров. Понеже сме радио за книги, ще те попитам, възможно ли е човек да стане хипнотерапевт, като прочете няколко книги? Не е възможно да стане хипнотерапевт. Какво е нужно тогава? Нужни са няколко години или въобще не мога да посоча точен период от време, няма такъв период. Но е нужна, това, което е най-необходимо, е човек да притежава определена нагласа, позитивна, положителна нагласа към останалите, да му е заложено вътре в него да бъде такъв човек. По принцип, такъв човек трябва да бъде така пропит, ако мога да използвам тази дума, от желанието да разбере другите, да помогне на другите в дадена ситуация. Едно от първите правила, златните, базовите правила при хипнотерапията е човекът от среща да изявил желание, да му е обяснено какво представлява най-общо метода за хипнотерапия, по какво се отличава от останалите методи психотерапевтични и самият човек да е заявил желание да премине през хипнотерапия, за да преодолее даден проблем. Има разлика между хипноза и хипнотерапия. Хипнотерапията е метод от психотерапията, който използва хипноза в основата си. Ти си автор и на една книга «Поглед към хипнозата», която обещава загадките и реалността от тази сфера. Как стана така, че я написа? Какво искаше да обясниш, да кажеш, да осветлиш, може би? През годините много статии излязоха мои. Сега не мога точно да кажа колко бяха те, но ми беше интересна самата тема, работих върху нея професионално. В същото време пък, стъпвайки върху образованието си като психолог, нагласата ми беше по-скоро, може би така, по-академична, по-придържаща се към конвенционалната наука, да го кажем така. И идеята ми беше да напиша една книга, от която хората да разберат най-общо какво е това хипноза. Посочил съм източниците, на които съм се опирал. Почти няма нещо, което съм си измислил вътре в нея. Тя така или иначе, книгата минава през автора си. Той проектира част от себе си, докато я пише върху страниците. Но мисълта ми, това, което целта ми беше да напиша по-скоро книга, която дава една неутрална представа върху хипнозата, от едва ли не почти полунаучна гледна точка. Няма някакви измишльотини вътре, няма превъзнасяне на хипнозата. Има хора, които може би очакват това да видят в една книга за хипнозата. Но в случая не е така. В случая е представено едно познание, дадено през вековете. Така е. Има една много полезна глава и рационални митове и страхове. Като че ли един от важните въпроси в нея, хипнозата е нежелана според Библията? Спорно е. Не, мисля, че няма такова нещо, но съм срещал такива нагласи в хората, които са идвали, което е... Че това един вид е ерес някаква. Да, някои хора така, които са фанатични, силна дума, но на тема Библия, на тема религия, те смятат, че хипнозата е нещо, което е нежелано от Библията. Веднага моят аргумент е, моят въпрос по-скоро, е как така се е случило, тъй като всъщност Библията, всички знаем, Евангелията, книгите от Библията са някъде около началото на нашата ера, някъде в началото на вековете. А самия термин хипноза, самата дума хипноза идва някъде около 2 века преди сега. Тоест няма как да бъде включен термина хипноза в самата Библия. Нито пък съм срещал в Библията, чел съм и съм си говорил, разговарял съм с хора, които така може би познават добре Библията. Никой от тях не е могъл да ми посочи пасаж в Библията, който еднозначно и недвусмислено заклеймява хипнозата. Няма такъв текст. Няма такова нещо.